Различни приятели, никога не бихме се докоснали до трансценденталното знание за Кришна, ако нямаме милостта на Шрила Прабхупада на нашите духовни учители, на които отдаваме нашата смирена почет. И така, днес ще чуем една история, разказана от Сачинадана Свами. Искам да споделя с вас една невероятна история за това, какво е оскърбение. Имало един благочестив цар, и един ден той решил да нахрани всички хора в страната си с пир в своя дворец. Той застанал пред портата на двореца с огромен казан с китри. Китри, това е ястие от ориз и дал, което е невероятно вкусно и засищащо. В Индия се раздават огромни тонове китри всеки ден. И какво направил царят? Взел една купа, напълнил тази купа с китри и на всеки човек, на всеки гражданин на страната си я подавал лично в ръцете му. Той била доста малка държава, но за 6 дни той вече бил раздал доста от това китри. Това царство, държава или княжество, то не било голямо, но въпреки това царя продължава да раздава китри на всички граждани, които идвали. Хората се подреждали в огромна опашка и получавали своето китри. Накрая те лично получавали от ръцете на царя тази купа с китри, взимали я или сядали наблизо, или пък се тръгвали с дома. На седмия ден един орел, който бил сграбчил отровна змия, летял над мястото, където царят раздавал китрито на своите граждани. И така се случило, че точно когато орелът носил тази убита отровна змия, една капка от отровата й се отронила от устата й и паднала право в купата с китри, която получавал един човек. Той не забелязал нищо. Цара също не забелязал нищо. Така човекът седнал настрани и започнал да яде китрито и веднага умрял. В същия миг, щом човекът умрял, на това място се появили самият Ямарач и неговия секретар Читрагупта. Никой не ги виждал, защото те са по-висши същества и могат да не се разкриват на обикновените хора. Един брамана гледал как царят раздава китрито. Той видял със собствените си очи как царят подава тази купа китри на човек. Човекът изял една лъжица и веднага умрял. Брамана просто изпаднал в ярост. Той започнал да проклина царя. Ти си убил този човек. Това е било през цялото време в ума ти. Искал си да убиеш този човек. Знам, знам, ти го направи нарочно. Направил си всичко това, за да отровиш този човек. По това време Читрагупта се обърнал към Ямарач и казал: кой трябва да получи кармата за убийството на този човек? Кой е виновен? Змията? Не, казал Ямарач, змията е мъртва. А може би царят? Може ли да е царя? Не, каза Ямарач, царят не знаеше, че капката е паднала в купата. Читрагупта изпаднал в недоумение. Той казал: трябва само да запиша кой е получил кармата. Кой? Орелът ли? Кой е виновен? Може ли да е орелът? Не, каза Ямарач, орелът просто си летеше. Той нямаше намерение да причини вреда на никого. А браманът, който бил там, продължавал: той е цар, той е съставил план да убие този човек. Най-вероятно този човек е бил негов враг. Той е цар, използвал този претекст, че е много милосърден. Той е абсолютен мошенник. Трябва да го обесим. Знам, че имал предвид това. Този цар, той винаги е искал това. Този човек сигурно е бил негов политически противник, негов враг. Той го е направил нарочно. Всъщност, виждате ли какъв мошенник е той? Той трябва да бъде обесен. Той продължава да крещи. Ямарач посочил с пръст този браман и казал: на него му се полага кармата. Да, защото сърцето му е пълно с апарати, с оскърбление. Скъпи мои приятели, в Кали-юга тези, които извършат оскърбение срещу светото име, никога няма да постигнат успех. Те ще получат само буквите на светото име. Всичко, с което такъв човек ще трябва да се задоволи, са само звуците и на святото име. И това, което е извършил брамана, е жива парада, оскърбение към живото същество. Колко по-голямо е оскърблението към предан на Бога, към святото име.
Човек трябва да възпява святото име на Бога в състояние на смирение, казва Чайтания Махапрабху, като се мисли за по-незначителен от сламката на улицата, по-търпелив от дърво, лишен от всяко чувство за фалшив престиж и готов да отдава цялата си почет на другите. Само в такова настроение ще може да възпява святото име постоянно. Шичитани Махапрабху ки джай, Шива Прабхупада ки джай, Гаур Панаманди, Хари Хари Хари.